deseo y por ahora que nos tenemos en este final. Страхотни мачове и сега ще пристъпим към церемонията по награждаването на отборите. Иване! Но преди това искаме да наградим талисмана на турнира Юлия Пелтекова, която ще получи своя медал. Аплодисменти за Юлия! На една година е тя, една годинка и е талисман на мини световното първенство. Аплодисменти за талисмана на турнира. Хора, които достигнаха до тази фаза, заповядайте, момчета, четиримата капитани на отборите. Може ли да се тръпнете назад? Ще пречи. Може ли назад да се тръпнете? С лице към публиката, момчета, бъдете с лице към публиката. Искаме да връчим на един много специален човек този медал от името на капитаните, човек, който остави сърцето си, душата си, за да се случат нещата. Който за пореден път доказа, че е един уникален човек, уникален организатор. Вашите аплодисменти за мечката! Вашите сърца! Мечка! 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 Мечка!
момчета, това си капитаните на отборите. Това е специални аплодисменти за мечката. Главният виновник в кавички, за да се случи този страхотен правник, който ни взема с превъзходни емоции в рамките на един месец. И сега Братан Братанов, председател на ПАМ, ще връчи един специален пакет на Георги Пеев, един страхотен български футболист. Ще го познавате, патрона турнира. Аплодисменти! Аплодисменти за Георги Пеев! Следващият пакет, който ще връчим в знак на благодарност, е към един от партньорите, спонсорите. Става въпрос за Рая Милова от Травелмания Плюс. Аплодисменти за нея. Следващият пакет отива при господин Венко Сабрутев от Изпетрол Газпром бензиностанция и генерален спонсор на събитието. Аплодисменти за него, който изигра важна роля за това турнира да се случи. И сега ще пристъпим и към награждаването на отборите. Преди да наградим отборите, разбира се, от четвърто до първо място, ще връчим и индивидуалните награди. И те са 4 на брой. Започваме с най-добрия вратар на турнира. Наградата ще му бъде връчена от Валентин Кусев, съветник на Руското посолство. Най-добър вратар на турнира стана едно момче, което направи феноменални изяви и днес. Буквално заключи вратата си, независимо че получи 2 гола. Беше истински лидер, командваше умело. Браво, моето момче, показва страхотна игра и лидерски качества. Страхотно представяне, браво! Григор Златков с наградата за най-добър вратар и тя отива при отбора на Улия Царско село. Следващата награда за най-добър защитник ще я връчи господин Сапрутев, нея, и тя отива при синята лавина. Михаил Тенев от Русско Кърбишка Лавина! Преминаваме от всяка една линия. От вратар ще стигнем, разбира се, и в по-предни. Сега сме в полузащитната линия. Най-добър полузащитник ще наградим. Наградата ще бъде връчена от Георги Пеев. И наградата отива при един млад мароканец. А именно Васил Военов от Златария Академик. Най-добър полузащитник. Преминаваме към
последната индивидуална награда за най-добър играч на турнира. Призът ще бъде връчен от Вячеслав Тарасевич, аташе, отдел външна политика към посолството на Русия. Тази награда отива при един състезател, който направи много силно впечатление по време на целия турнир. Днес отново се прояви. Малко ще открехна завесата да кажа, че състезателът е от отбора Шампион. И става въпрос за Мартин Портарски! И това бяха всички индивидуални награди, както казахме, протокола продължава с връчването на отборните награди. Ще започваме с четвъртата позиция. Четвъртата позиция отива при състава на Левски. Искам тук да кажа, че това са момчета родени 2009 година. Това са самите децата. Една година по-малки и се представи като регионално. Семията успехи за Левски за Вишка Радио. Четвърта място на мини-световното първенство. Медалите ще ви бъдат връчени от Джоги Пе, а купата от Рая Юлова от Травел Майя Плюс. Аплодисменти, защото на тази възраст една година разлика не е никак палка и вие се представите наистина страхотно. Показвате, че сте един изключително стойностен отбор и много добри футболисти. Мечка, ай ме хумала. Саудитите да заповяда, за да им бъде връчена и купата. Да видим, момчета, вдигайте високо, да чуем аплодисменти. Целият отбор е 2009 набор, нещо, което трябва да бъде ГУКП, а купата от господин Вячеслав Тарасевич. Става въпрос за състава на младите мароканци от Академика по дисплекти. Трето място! Проза е за вас, момчета. Браво за вашето представяне и в днешния ден, и в хода на целия турнир. Браво, душицо! Ай, да,
секунди го разделиха това да стигне минимум до Туспи, а може би и до крайен успех, но понякога го има и това в футбола. Силни аплодисменти за колумбийците от Царско село! Това място! Медалите ще ви бъдат връчени на вас, момчета, от Георги Пеев, а купата от господин Валентин Кусев, съветник към посолството на Русия. Да, с четиримата капитана на четирите отбора, които достигнаха до финалното каре на минус световното първенство. Където емоциите не си въртяха през цялото време, трябва да е уникални. Сътрудчата е изтъкната купа, която ще ми бъде връчена. От Валентин Кусев, съветникът от посолството на Русия. И господин Мехов от Газпром, отбора на първа позиция, който завърши на първо място. Наградите, купата, медалите ще бъдат връчени от господин Венко Сапрутев и Валентин Гусев. А всички имена на шампионите ще ги обявяваме едно по едно. И искам всеки един от тези прекрасни футболисти да бъдат силно аплодирани. И така,
За съставане на национал, шампионския отбор в днешния ден, вашите силни аплодисменти за голкипера Стефан Стефанов Михайлов! Заповядай, за да получи слава на Рано Толче. С трети номер от шампионския отбор Николай Красимиров Любомиров! С четвърти номер Георги Евтимов Иванов! Пет. Стефан Красимиров Крумов! Браво, Стефи! Браво, майсторе! С номер 6 Илия Калинов Гутурански! Айде, бути! Браво, Илия! Готел, Илия Гутиерес! Браво, бути! С седми номер в състава на национал Япония Александър Етросенов Спасов! Айде, Шуни! Вашите силни аплодисменти за един от голмайсторите в финала, а именно с номер 8 Виктор Спартаки! С номер 10 в състава на национал Кристиан Станоев Горянов! Браво, Кристиан! Браво, Кристиан! Публиката и особено тези, които подкрепят национал, нека запеем Happy Birthday за рожденика номер 11 Кристиан Кристиан Кристиан! Показа наистина, че има феноменален навкрат, това момче, поздравления за него, както и за целия отбор. Преминаваме и към номер 12 в състава на японците от национал. Става въпрос за Александър Георгиев Василев! Браво! С номер 13 Лъчезар Лъчезаров Лозанов! Номер 14 в състава на японците, състав, който печели, припомняме, голямата награда, тренировъчен лагер в Камчия. Така че наистина една страхотна награда си извоила към учетата в синьо. Следващия състезател, който ще помоля да аплодираме, е номер 14 Филип Николаев Айнтер! Браво, Фифо! Браво, Фифо! И достигнахме и с играча с номер 15 в състава на национал. Вашите силни аплодисменти за Андрей Кирилов Стоичев! Браво, Андрей! По звуците на вечето парче We are the champions, да, вие сте шампионите, момчета. И разбира се, нека заповядат при нас и треньорите на национал. Браво! Ева Кристиано! Айде купата да отидем да я назначим! Момчета, републиката казва ли, че не били чули кой е номер едно? Нека им припомни малко, че явно трябва да го пресним суха. Но ви чуя с нас сигурно. Аз задавам ви отговаряте. И кой сега е номер едно? Национал е номер едно! А кой сега е?
чете и страхотната купа, която ще му бъде връчена. От Далин Русев, Сухарикота, Асосото на Русия. И господин Мерков от Гастян, Генарето Сухарикота. И каква празнична атмосфера, напълно се получи този спортен празник, който всички желахме. От името на цялата организация, от името на БАМ, искаме да благодарим на абсолютно всички участващи отбори. Господин Георги Пев, патрон на турнира, на всички вас, родители, продължавайте да подкрепяте децата си и вярвайте в тях, защото имате едни чудесни деца и ние от ПАФ пожелаваме много успехи по футболния им път и много детски усмивки и до нови футболни срещи, приятели! От шампионския отбор Николай Красимиров Любомиров! С четвърти номер Георги Евтимов Иванов! Стефан Красимиров Крумов! Браво, Стефи! Браво, майсторе! С номер 6 Илия Калинов Готорански! Айде, бути! Браво, Илия! Готе, Илия Готиерес! Браво, бути! С седми номер в състава на национал Япония Александър Етросенов Спасов! Ай, му шуми! Вашите силни аплодисменти за един от гол майсторите в финала, именно с номер 8, Виктор Спартаки! С номер 10 в състава на национал, Кристиан Станоев Горянов! Публиката и особено тези, които подкрепят национал, нека запеем Happy Birthday за рожденика номер 11, Филиан Кърсия Чинелев! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Това, какъв гол само вкара с левачката, показа наистина, че има феномена една в крак, това момче, поздравления за него, както и за целият отбор. Преминаваме и към номер 12 в състава на японците от национал. Става въпрос за Александър Георгиев Василев! Браво! С номер 13 Лъчезар Лъчезаров Лозанов! Номер 14 в състава на японците, състав, който печели, припомняме, голямата награда, тренировъчен лагер в Камчия. Така че наистина една страхотна награда си извоила към момчетата в синьо. Следващия състезател, който ще помоля да аплодираме, е номер 14, Филип Николаев Айнджер!
Браво, Фифо! Браво, Фифо! И достигнахме и с играча с номер 15 в състава на Национал. Вашите силни аплодисменти за Андрей Кирилов Столичев! Браво, Андрей! Позвучите на вечето парче We Are The Champions, да, вие сте шампионите, момчета. И разбира се, нека заповядат при нас и треньорите на Национал. Браво! Ева Криси Ладо! Браво! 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 Айде в купата да отидеме да излъчим! Браво! Браво! Момчета, републиката казва ли, че не били чули кой е номер едно? Нека им припомни малко, че явно правим упресним слуха. Но ви чуя сега сигурно. Аз задавам, вие отговаряте. И кой сега е номер едно? Национал е номер едно! А кой сега е номер едно? Национал е номер едно! И кой сега е номер едно? Сътручата е страхотната купа, която ще ми бъде връчена. От Валентин Русев, Сътрухата, Сътрухата на Русия. И господин Мехов от Гастя, и каква празнична атмосфера. Напълно се получи този спортен празник, който всички желахме. От името на цялата организация, от името на БАМ, искаме да благодарим на абсолютно всички участващи отбори. Господин Георги Пев, патрон на турнира, на всички вас, родители, продължавайте да подкрепяте децата си и вярвайте в тях, защото имате едни чудесни деца и ние от БАМ ви пожелаваме много успехи по футболния им път и много детски усмивки и до нови футболни срещи, приятели! Започвам с съдийската бригада. Вашите силни аплодисменти за двамата съдии. Васил Серафимов и Йордан Александров. Двамата съдии, които ще ръководят финалния матч, финалната среща. И така, пристъпваме към представянето на всичките футболисти. Ще започнем с състава на Национал, младите японци. Вашите силни аплодисменти за номер едно, Стефан Стефанов Михайлов! Номер две, Мартин Росенов Портавски! Номер 3 – Николай Красимиров Любомиров! С номер 4 в състава на Национал – Георги Евтимов Иванов! С
с номер 5 Стефан Красимиров Крумов. С номер 6 Илия Калинов Кутурански. С номер 7 Александр Ефросинов Спасов. Номер 8 Виктор Спартак Илиев. С 10 номер Кристиан Станоев Горянов. С 11 номер Стилиан Георгиев Симеонов. Номер 12 в състава на Япония национал Александър Георгиев Василев. С номер 13 Лъчезар Лъчезаров Узанов. С номер 14 Филип Николаев Ангелов. И с номер 15 вашите аплодисменти за Андрей Кирилов Стоинчев. Както разбира се и за треньорите на състава. Влади Лилов и Мартин Симеонов, неговият помощник, помощник треньора на японците. След като представихме младите японци, е време да преминем и към колумбийците, момчетата от Царско село. С номер 1 вашите аплодисменти за Григор Владимиров Златков. С номер 2 Георги Димитров Маринов. С номер 3 Алекс Александров Тучев. С номер 4 Мартин Ивайлов Антонов. С 5 номер Георги Владимиров Занов. С номер 6 Симеон Владимиров Занов. С номер 7 Максим Станиславов Кара Метулов. С номер 8 в състава на колумбийците от Царско село Симеон Радославов Рафаелов. С номер 9 Ислав Мирославов Михайлов. С номер 10 плеймейкъра в състава на колумбийците Давид Светославов Георгиев. С номер 11 Симеон Николаев Георгиев. С номер 13 Стивен Валериев Бориславов. Ей, 14 номер в състава на Царско село Колумбия Антони Мартиров Горанов. Разбира се, вашите силни аплодисменти и за треньора на Царско село, легендата в българския футбол Петър Петров, част от националния отбор на България на Мундиал 86-та година.